Здравейте, пичове! Днес се завръщаме в поредния епизод на Clash Royale. Днес ще си поговорим за топ 10 най-добри легендарни карти. Ако имате някакви оплаквания, пишете долу в коментарите и ще видя дали съм грешил и ако трябва ще направя нов клип. Нека преминаваме към 10-то място. На 10-то място съм поставил Спаркито, защото за мен това е най-слабата легендарна карта. Когато, въпреки че има 1300 демидж, тя е доста слаба карта и много хора понякога питат защо Спаркито да е слаба карта, но за мен Спаркито е доста слаба карта, защо Спаркито е силна карта. Но за мен това е слаба карта, защото защото Спаркито се обърква, когато, например, има едно скелетче и то стреля по него. А пък въпреки на кулата взима по 1300 демидж. Но, както ви казах, обърква се с много неща и за това за мен това е доста слаба карта. Нека преминаваме към 9-то място. На 9-то място аз съм ви поставил една наша позната легендарна карта Ice Wizard. За мен тя е силна, но не е от тези карти, които би трябвало да е, защото въпреки че взима толкова малко демидж, тя става само за защита. За атака забавя принцове и други неща, но атака не става. Затова си сложих на 9-то място. Време е да преминем към 8-мо място. На 8-мо място съм ви сложил една наша добра, позната легендарна карта. Това е Инферно Драгона. За мен тя не е много силна карта, но съм я сложил на 8-мо място, защото това за нас е един летящ Инферно Тауър. Доста силна карта е за атака, когато, например, High Spirit или Майнър и става много добра атака. За това ви я сложих на 8-мо място. Нека преминаваме към 7-мо. На 7-мо място съм ви поставил една също наша добра позната легендарна карта. Това е Грейвярда, защото тя е доста добра и много силна карта в момента. Използва се доста. Аз я използвах, аз я имам. И това е доста добра карта, защото, както виждате, пуска 9 скелета. Пуска 9 скелета и те взимат много демидж. Ако комбинирате Майнър с Грейвярд, както аз имам, но не игра с тях в дека, ако комбинирате Майнър и Грейвярд, това става мега атаката. Пускате Майнър, пускате Грейвярд и кулата му заминава. Затова аз не сложих на 7-мо място нашият познат Грейвярд. Нека преминаваме към 6-то място. На 6-то място съм поставил една доста позната карта Лава Хаунда. Сложих я на 6-то място, защото единственото тъпо е при нея, че преди да се разпръсне, т.е. преди да убият големият, тя взима прекалено малък демидж и затова се сложих на 6-то място, защото, както ви казах, взима малко демидж и но пък е доста силна и затова тя взе нашето 6-то място. Нека преминаваме към 5-то място. На 5-то място съм ви поставил нашият добре познат Майнър, защото за сега тя е много добра карта и заслужава 5-то ни място в класацията.
тя е доста добра, както преди ви казах, с Graveyard и затова я сложих на 5-то място. Така че, нека да преминаваме към 4-то място. На 4-то място съм ви поставил пак една позната наша легендарна карта. И това е Принцеса. За мен тя е силна карта, но не съм сигурен дали заслужава много 4-то място. Но все пак 140 демидж, добра е за защита понякога, за атака става и както знаете, нея не я обхваща кулата и затова тя взе нашето 4-то място. Нека преминаваме към 3-то място. На 3-то място съм поставил една наша много позната легендарна карта. Това е Lumberjack. Сложих я на 3-то място, защото на първи левел тя взима 200 демидж и затова смятам, че тя е много добра карта и е много бърза. Също така носи рейдж и за мен това е доста силна карта и затова тя взе нашето 3-то място. Нека преминаваме към 2-ро място. На 2-ро място съм поставил една наша добра позната карта. И това е Електро Уизърда. Тя взима 200 демидж, спаун демиджа и е 159 и е бърза. Според мен за това я сложих на 2-ро място, защото когато се спауне дава и стън за 0,5 секунди и затова тя взе нашето 2-ро място. Нека преминаваме към 1-во място. На 1-во място съм поставил една много добра легендарна карта. Това е Далога. Не я сложих, защото не може да се спре в нищо, а защото когато има нещо, като например Гоблин Варел или пък Скелетна армия, тя е много добра срещу това. Също така е много добра и защото взима 100 демидж, 96 на кулата и за мен това е много добра карта, въпреки след нейните промени тя пак остава на 1-во място и за мен това е най-добрата карта. Това ще бъде от нашата класация. Сега може да поиграем малко. Ще поиграя един чалендж. Сега не ми се играят битки. Ще поиграя на чаленджът. И това беше от класацията. Сега ще гледате битки и такива неща. Този 8-ми левел. Може и да го бия, а пък може и да не го. Фак. Това беше малко гадно прецакване. Фак. И това беше гадно. О, не. О, не. О, не. О, не. О, не. О, не. Думите вървиха на твоята уста, тя голяма е лъжица. Я врата и да я размива. Спира да я снима, защото тя е най-красива. Дори да боли, приеми го, че не си ти. И какво да направя, че съм родена така в сърцето ми на момент.
този пич ми се пусна. Това е доста хубаво. Не обичам така да побеждавам, но все пак победата си е победа. Добре игра и за това ще му благодаря. Thanks. Доста... в начало доста демидж ми наби на кулата, но ми се пусна и аз съжалявам за това, но победата си е победа. Сега ще отворим Crown Chest и моля ви, молете се за легендарна карта. Отворих Clan Chest малко по-рано и нищо не ми се падна. Нека отворим Crown Chest. Фак. Не може ли поне един път да ми се падне една тъпа легендарна карта? Поне един път. Сега мисля да направя една битка наистина и да видим какво ще стане от тази провалена битка. Този е 10-ти левел и е по-малко купи от мен. Надявам се да го победя. Не бъгвай! Фак! За малко да ми вземе кулата. What the fuck? Вау! Обаче пък му взех неговата. Това е хубаво. Надявам се да направя 2 битки подред, които да победя. Аз пък 2 битки. 4 битки, защото 3 направих, които победих. И надявам се да направя още една. Слава Богу, не удари още един път. Това е доста хубаво. Признавам си. Извадих доста голям късмет. Този пич игра доста добре и още малко и ще ми вземе кулата. Фак. Вземи кулата и със сигурност ще загубя тази битка, защото другата кула ми е на само 78 HP и едва ли ще мога да взема неговата, но все пак ще пробвам. Ако издържа, може и да го бия. Ако издържа да не ми вземе главната или изобщо да не ми вземе кола, ще е доста добре. Фак, защо е? Как можах така да загубя, бе? Това беше много гадна загуба. Човек. Бати тъпото. Все пак това беше за клипа и ще се видим в следващият клип.